Ще дойдат дни, когато от това, което гледате, няма да остане тук камък, който да не се срине. И го попитаха. Учителю, а кога ще бъде това и какъв ще бъде белегът, когато предстои да стане това? А той каза: Внимавайте да не ви заблудят, защото мнозина ще дойдат в мое име и ще казват: Аз съм Христос и че времето е наближило. Да не тръгнете след тях. И когато чуете за войни и размирици, да не се оплашите, защото тези неща трябва първо да станат, но не е веднага краят. Тогава им каза: Народ ще се повдигне против народ и царство против царство. И ще има големи трусове и в разни места глад и мор. Ще има и ужаси и големи знамения от небето. А преди да стане всичко това, ще сложат ръце на вас и ще ви изгонят, като ви предадат на синагоги и в тъмници, и ще ви извеждат пред царе и пред управители заради моето име.